О, какво да го прави, Велчева? Кажи ми, какво да го прави? Знаеш ли колко пъти съм му казал да напее? Дирижира там, да подава, да не пее. Твоя част в класа кога беше? Защо не го пенсионирате? Не иска. 1000 болести, но не иска. Малко му е била заплатата. Ми верно. Защото не е завършил. Биде там музикант, после кой знае как е станал преподавател. В ние времена, нали знаеш? Да, знам. Но аз не съм съгласен плавам да изкупва чужди грешки. Велчева, млада сте все още. Да? Господин Пешев. Здравейте. Много се радвам да се запознаете нас. Здрасти. Сядай. Виде, Павел, виде. Сядай. Сядай, Павел. Много се радваме, че така бързо се озовахте на поканата ни. Рядко срещаме отзивчивост от родителите. Без вашето съдействие понякога ни е много трудно. Няма да бите много време, виждам, че бързате. Ще бъда кратък. Ето какво се случи. Да, знам. Той тето всичко си казва. Така. Чудесно. Неприятно, нали? Не чак толкова, но все пак жалко, защото синът ви е отличник. Пламене, ето сега ти давам още една възможност. Вярвам, че пред баща си ще постъпиш по-разумно и ще се извиниш на учителя си помощ. Защо се извинява? Той, нали, каза, че учителя пее фалшиво. Нали? Добре да вие кажете. Той фалшиво ли пее? И ако искате да го извикаме, ето тук да изпее нещо.